Срещата между руския президент Владимир Путин и пратениците на Съединените американски щати се проведе в Кремъл и продължи близо 4 часа. Разговорите са част от усилията за намиране на път към мирно уреждане на войната в Украйна. От американска страна участваха специалният пратеник на Белия дом Стив Уитков и съветникът на президента Доналд Тръмп Джаред Кушнер. Русия беше представена от Владимир Путин, съветника по външната политика Юрий Ушаков и икономическия пратеник на Кремъл Кирил Дмитриев. По време на срещата беше договорено първата тристранна среща между Русия, Украйна и Съединените американски щати по въпросите на сигурността да се проведе в Абу Даби в Обединените арабски емирства. От Кремъл съобщиха, че американската страна е изиграла ключова роля в подготовката на разговорите. Обсъдена е и инициативата на президента Доналд Тръмп за създаване на съвет за мир за Газа, както и възможността замразени руски активи да бъдат използвани за възстановяването на разрушени украински територии след мирно споразумение. След края на срещата, американската делегация отпътува за Обединените арабски емирства, където ще продължат тристранните преговори. Основните пречки остават териториалните въпроси и гаранциите за сигурността на Украйна.